Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси, които отново са многобройни след Гран-при на Монако. Отново пък в центъра на вниманието е темата за гумите Пирели, за този прословут тест на Мерцедес. Днес имаше една много интересна пресконференция на Пирели от 2 часа. Гледах нея наживо с обясненията на италианската компания, на нейните представители за това, което се случило според тях, причините за проблемите, които възникнаха след този тест, последствията от него и всичко останало. Много въпроси има в тази посока. Ангел Павлов, например, пита как е възможно такава голяма компания като Мерцедес с огромен борд на директорите, с толкова силен тим в Формула 1 да пусне подобна грешка. Изключително и много интересни подробности излезнаха в последните дни около теста, около легалността. Но това, което мога да ви разкажа така в ретроспекция, е следното, че целият този случай стана известен след събирането на пилотите в Монако в събота вечерта, където очевидно някой от двамата състезатели на Мерцедес се споменава нещо пред колегите си. На следващия ден сутринта, буквално в деня на състезанието, се разгоря истинска буря, като Ферари и Ред Бул поискаха официално от Автомобилната федерация да получат информация по случая, като Стефано Доменикали бяга вечерта след състезанието на среща с него, каза, че това е единствения начин, по който изобщо Ферари или който иде от Бор би могъл да получи информация за това, което се е случило. Това, което се е случило, наистина е един тест, който е много най-меко казано на ръба на позволеното. Защото в точка 22.4 от регламента изрично е казано, че не може да се провеждат подобни изпитания с автомобил от тази година. Днес обаче от Пирели заявиха, че в техния договор с Автомобилната федерация има клауза, според която те биха могли все пак да извършат подобни изпитания и с автомобил 2011 година, като той подчерта изрично, става дума за Пол Хембри, че теста, който е бил направен в Барселона веднага след Гран-при на Испания, абсолютно никаква връзка не е имал с гумите в настоящия сезон, дори в самия Мерцедес не са знаели точно какво тестват. Гумите, които са били тествани, са били с поглед към 2014 година. Имали са различна конструкция, различни вещества в тяхното съдържание. И единственото, което до някъде би могло да помогне на Мерцедес в настоящия сезон, са допълнителни информации за баланса, които все пак са били получени по време на това 1000-километрово изпитание. Естествено, от тук нататък темата ще търпи развитие, защото се очаква и официалната позиция на ФИА по въпроса, разглеждането на правилата, тълкуването на всичко, вероятно би могло да бъде отнесено наистина до апелативния съд към федерацията и всичко да бъде разгледано отново. Личното ми мнение е, че каквото и да се е случило, каквито изпитания наистина да са били направени в Барселона, те по никакъв начин не повлияха на представянето на Мерцедес в Монако, тъй като гумите са различни. Вероятно обаче информацията, която получи екипа на Рос Браун по време на тези тридневни изпитания, помогна в неговото разбиране за работата с гумите Пирели в близко или по-далечно бъдеще. Резултатите по-скоро ще идват те първо от този тест, колкото и да е спорен той. Много наистина интересна е темата изобщо за гумите във Формула 1 в момента, за това какви са причините за проблемите, които има с отлепването на повърхностния слой. Направили сме специални материали с така много задълбочен анализ на самата структура на гумите в следващия брой на списанието ни. Пак във връзка с гумите е и отговора на следващия въпрос, който ни е задал един от вас. Става дума за
Въпрос не мога да го открия на ето го, на Лъчезар Николов, който се интересува от това на какво се дължи по-силното представяне на Нико Росберг от началото на шампионата в сравнение с изявите на Льюис Хамилтън. В някаква степен отново темата е свързана с работата с гумите и тук обаче основната така връзка и линия на мислене е по-скоро проистичаща от работата с окачването, с това свързано прословото окачване вече на Мерцедес от една страна, с което никой има значително по-добър опит, и от друга страна с работата с автомобила като цяло и особено с неговата спирачна система. По време на състезанието в Монако бях и на срещата с Льюис Хамилтън и Нико Росберг. Начертава в събота, където много силно ме впечатлило това, което Льюис каза, че още не може да почувства абсолютна сигурност в автомобила, увереност при спиране, особено при спиране, при завиване, при неговото управление. А без да има 100% увереност в колата, особено на трасе като това в Монте Карло, е много трудно да постигнеш добри резултати. Така, по него отчасти, Льюис открехна завесата, какви са неговите проблеми, защо не може до такава степен силно да се представя както своя съотборник, макар че в квалификацията резултатите са 3 на 3 в първите 6 кръга, доколкото си спомням. Естествено, темата бе много активно развита. Още вечерта след състезанието в Монако се появиха интересни разкази за работата с спирачките по принцип на Льюис Хамилтън. В миналото, в Макларен, той твърдо избираше спирачни дискове на Carbon Industry, френската фирма, докато бъде караше повече с Брембо. В Мерцедес всичко е Брембо. А Хамилтън е пилот, който спира възможно най-късно в завоя, с най-голяма интензивност, и Брембо лидират малко по-активно на този тип работа. Нещо, което не харесва на Хамилтън, той обича действително да натовари изключително много спирачките, без да търси техни отговор, така най-грубо казано, в влизането в завоите. Постепенно, според самия Льюис, с развитието на сезона, с изглаждането на начина му на използване на колата и работата на самия автомобил, тъй като в Мерцедес също търсят начин да направят колата по-удобна за каране за Льюис, той твърди, че резултатите ще бъдат такива, каквито са при неговият съотборник. Иначе в самото състезание в Монако голямата грешка, ако бих могъл да използвам тази дума, в надпреварата за него бе много бавната скорост в обиколката при влизането в бокса за смяна на гумите, когато излезе автомобил за сигурност. Той получи информация от тима си, че трябва малко да забави, за да бъде обслужен първо Нико Росберг, след това да мине и той през бокса, когато бяха първи и втори в началото, когато държаха цялото състезание в ръцете си. Прекалено много обаче бе загубеното време и това позволи на двата редбула да минат пред него. Но като цяло, надпреварата в Монте Карло показа точно така в много ясен вид разликата в използването на колата от страна на двамата. Просто самия Хамилтън призна, че още не може 100% да вземе от нея. В същото време Нико каза нещо много интересно, че за да победиш Льюис, той знае това още от времето, когато двамата бяха в картинга, трябва да си на 100% уверен в техниката в всеки един момент и също така просто да си на ръба на възможната скорост. И то успя да го постигне. Така че тази разлика, която реализира в квалификацията, бе много голяма. Така, следващия въпрос, който бих искал да коментираме, е свързан с колата на Red Bull. Той е Владимир Адамов, който пък се интересува от това как се случи така и защо изобщо видимо автомобила на Red Bull вече не е фаворит. Дори в състезанието в Монте Карло се виждаше, че пред тях има поне една кола, която е значително по-добра. Дали
наистина не се изчерпва концепцията на един UI, дали в основата на проблемите, които има за Red Bull в момента, не са тези прословути гуми на Пирели, изобщо какво се случва. Много дълга е и тази тема. Аз мисля, че коментирахме в началото на първенството още вижданията, че действително Adrian Newey в последните години използва в максимална степен всички идеи, които позволяват настоящите правила да бъдат развити, много по-напред в развитието и на изпускателните системи и на наклона на автомобила, до някъде на ъгълонасходимост на какво ли не е Red Bull от всички останали автомобили. Действително, може би в някаква степен концепцията на автомобила е изчерпана. Не случайно McLaren отидоха толкова далеч в своето развитие, промениха напълно колата си, защото и те усещаха миналата година в края, че вероятно ще има такъв етап през 2013 година пред тях. Дали и кой от двата подхода бе по-добрия, предстои да видим, защото сезона е много дълъг. Мисля, че с това тази група въпроси би могла да бъде затворена. Ще се видим отново с следващи теми, които бихте искали да коментираме.